31 март искам да покажа на драгите зрители проекта по речното корито в село Богдан, община Карлово. – 25-та година след наводнението. Искам да видите изключително стабилен проект, бих казал. Виждате, гъвкав е като водата. Това е просто шедьовър. Просто нямаше как да не се сдържа и да не го снимам. Ето вижте. Управляващите така решиха проблема с нашите наводнени села. Просто чудесно. Също така на този проект е съгласен за изпълнението му господин Христо Иванов, кмет на село Богдан, община Карлово. Действията показват как той си върши работата, но вие ще прецените най-добре. Просто невероятно. И да се абонирате за канала, да може да има повече потребители, да има повече гледаемост. До скоро!